от големи професионалисти. Има труден път, разбира се. Има и колизии, свързани с нашите местни нрави. Но така или иначе, вие вече видяхте експозицията на централния проект. Тук са представени 65 художници. В 13 галерии следващите дни ще бъдат открити още изложби. Общо участниците са 95. Мисля, че вече оценките започнаха да проличават. Аз съм много щастлив, че получих така мнения от много сериозни хора, и то в една добра светлина.